5 преди, които лично аз бих избрал от намалението ни тази седмица. Изгледай видеото до край, накрая се ми приготвя топ офертата с 30% отстъпка. На първо място е Стенли Деним. 100% памук е една от най-успешните ни преди въобще. 100 грама, 210 метра, подходяща е за абсолютно всякакви проекти, от играчки до дрехи. Огромна палитра от цветове, 20% отстъпка. Стенли Ботаникъл. 50% памук, 50% бамбук. 100 грама, 200 метра. Подходяща отново за всякакви проекти и супер готина за мигуруми, тъй като е плетена. Стенли Принцес Cotton Cake. 80% памук, 15% вискоза и паетки. 350 грама, 1000 метра. Отново 20% отстъп. Невероятни цветови комбинации и страхотно преливане с много нежни паетки. Нещо супер интересно и готино, памук и естествена коприна от буби. 75% памук, 25% коприна с Стенли Silk Candy. Отново страхотни комбинации и 20% отстъпка. Най-доброто за накрая Стенли Майчина любов. 30% отстъпка, качество натурален памук и вискоза. 100 грама, 190 метра.